Момчета и момичета, дами и господа, 9:24 минути на 13 май. Преди малко обещах, че в студиото ще бъде Христо. Изпълнявам си обещанието. Христо е в студиото. Здрасти, Христо. Как си, приятелю? Супер, ти? Събуди ли се? Повече от събудих се. Свежарка си, нали? Да. 9:24 минути, ти е хубав час, предполагам. Сега обаче сме се събрали тук да говорим за това, че нямате милост. Нямате... Положението е много мърси, така ли? Положението е много мърси и когато човек е влюбен и иска някой да привлече към себе си, да го съблазни, да го побърка, не трябва да има никаква милост. Любовни съвети от Христо. Да, така. Да. Говорим за новото ти парче, много мърси, което само за един месец събра около 900 хиляди гледане, ако не се лъжа в YouTube специално. Да. Очертава се като парче 2015 година от тези летните хитове. Ами да, харесва се много сме доволни. Искам да благодаря специално на Лора Караджова, на Светлин Къслев, на целия екип за това, което сътворихме заедно и съм получавам много добри отзиви. Надявам се да им харесва на хората. По то при всички положения им харесва при 1 милион гледания. Сега обаче, кажи ми за този клип. Много хубав клип, много интересен клип. В твой стил си е, нали? Да. Не, но самолети, секси дами Секси се Лора. разхождат. Да, секси Лора. Разкажи ми малко повече. За колко време го направихте този наистина хубав клип? Ами за 3-4 дни го направихме. Аз съм режисьора, моя сценария, заедно с Павел Павлов, двамата го сътворихме. После монтажа е мой лично, не знам дали знаеш, че монтирам. Аз съм рапър, който режисира, пише сценарий, монтира и да. пише текстове. Ти си мултифункционален рапър. Колко в едно? Да, абсолютно. И така, това е. Снимахме в Правец и в София на някакви интересни локации. По магистралата беше интересно, защото снимахме от въздуха на Витиня, имаше много вятър, но се умяхме да се справим с елементите. Ламборджини и така нататък. Хубави коли, да, задължително хубавите коли присъстват. Снимки от въздуха и такива неща, но за малко повече информация може да ни разкажеш и малко бекстейдж неща. При мен е Христо. Говорим си за No Mercy, за последният им сингъл с Лора Караджова. Кажи ми сега, преди малко спряхме на интересното. Кажи ми някои неща, които хората няма да чуят. Такива интересни неща, бекстейдж, какво се случи по време на снимките на този клип. Дронове имат, джетове карате. Да, ами почти нищо опасно и лошо не се случи, само забавление. Но участниците. Искам ти кажа, че снимането на клипа е най-забавната част в клиповете, в проектите музикалните, защото тя е черешката на тортата. Само единственият инцидент беше, когато карахме джетовете в езерото, бяхме с дрехи. Разбира се, с спасителни жилетки под дрехите, но си изпляскахме във водата. Това беше началото на март и беше ледена. И си изпляскахме с дрехите в водата, изгубих си очилата, телефона ми стана задник и беше малко екстремно, докато доплуваме до брега, но сме живи и здрави. Добре. За песента малко повече. Разбрахме, че монтираш, разбрахме, че ти си режисьор на този наистина хубав клип. Кажи ми за колко време се прави на такова парче? Текстовете ти си ги пишеш, за колко време напишеш един текст? Ами много е трудно. Понякога за един час мога да го напиша, ако получа вдъхновение. Понякога се ги сменям репликите със седмици, докато ги напасна такива, какви ми харесват. За No Mercy как се получи? Това е поредния ви хит с Лора, Mercy, поредната... Ами някъде една седмица ми отне да го напиша текста и да го преработя, докато ми харесва. Добре, още нещо ти каза. Пишеш ли? Аз ли пиша ги, ама не за един час, горе-долу за 10 минути ги пиша и после за една минута ги късам и ги хвърлям, не пиша, но кажи ми така нещо, финални думи за слушателите, как върви турнето ви с Jay-Z? Ти се базикаш, ама някой ден може да има турне. Айде де! Живи и здрави, борим се. Все някой българин трябва да направи след Лили Иванова, нали? И Йорданка Христова трябва да ни чуят и нас в Куба, в Америка, в Русия и така нататък. Така че всичко окей, лятото започва, ще имаме турне сега с български изпълнители, хората ще разберат къде и кога, да ни следят фейсбук страниците и продължаваме напред, обичайте се. Обичайте се, хора, сега слушаме No Mercy, благодаря ти за гостуването и за ранното ставане.